Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа спотлайт на един от героите от играта League of Legends, който се нарича Ли Син. Ли Син е асасин и меле герой, но той умира много лесно. Прави много голям демидж, е много полезен, но умира много лесно, както казах. Но като цяло героят е един от любимите ми. Сега ще ви покажа магиите на Ли Син. Първата магия се нарича Sonic Wave, а след нея следва Resonating Strike. Както виждате, тя има сравнително голям рейндж и като я изстреляте, може да последва от Resonating Strike. Когато тя удари първият моб или играч, или бот в случая, тя може да го разкрие. Ето, вижте. След тази магия ударете и Resonating Strike, за да отидете до него и да му вкарате много голям демидж. Сега ще си хапна една полшанка, но не обръщайте никакво внимание. Бота ще умре и като казах бот, трябва да ви кажа, че играя на ботове не защото съм най-големият олигофрен или нуб на света, ами за да ви покажа този спотлик. Ето, правя една бърза демонстрация върху бота и след малко ще обясня кои магии правя, защото в момента бота бяга мръсното копеле, животно гадно. Но така, да се върнем към този хубав спотлайт. Преди малко казах спотлик, но спотлайт, то е едно и също, няма никакво значение. Както искате го изговаряйте. И сега ще ви покажа пълното приложение на тази хубава, великолепна, прекрасна, удивителна магия. Удряте и не оцелвате. Извинявам се за тази грешка. Тук можете да кажете, че се провалих тотално, но втори провал няма да има. Видяхте ли? Това е велика магия. Втората магия се нарича Safeguard, а след нея идва Iron Will. Слагате я върху нещо ваше, каквото и да е то, цъкате я пак и бийте като мелница. Направо размазвате и бах я опитате да ставате с нея. Много важна магия. Това е обаче третата по важност магия от всичките, като не броим ултимейта. Този бот е прекалено нахален, но не му обръщайте внимание. Тя дава щит върху вас или върху нещото, върху което я пуснете. И след като я активирате, вие можете да активирате пак, за да ви даде Attack Speed и Lifesteal. Но, освен това, тя може да се използва и за бързо придвижване. Ако я пуснете на моб или герой, който е по-далече от вас, вие скачате върху него. Точно така става. И му давате щит също. Което е прекалено важно. Ако някой нахален педераз въби, трябва да избягате. Това е прекалено важно, защото той може да ви убие. Но, ако мислите, че ще го убиете, разбийте го от бой. Както аз сега ще скоча на бота, защото направо умрях, защото съм и бахчи злето. Но като цяло, като цъкнете Б бутона, вие реколвате. Това е най-важното нещо в играта. Без рекол вие ще умрете или ще бягате до базата като най-големите идиоти в света. Без да се обиждате, мои хора. Но така, да се върнем към магиите. Третата магия представлява магия, в която блъсвате земята и вкарвате демидж, а след това слоувате. Тя се нарича Tempest, а след нея идва Cripple. Сега ще ви демонстрирам, само да се добера до мобовете. Тя е масова. Като я ударите, слоувате. След това и разкривате. След това ще ви изтече магията, защото много се забавих. А сега, докато бия мобовете, ще я ударя пак и моба ще бъде слоунат. Вижте колко бавно бяга вличугото. Така, да го убием. Сега ще дигна тази магия Tempest и Cripple, защото това е най-великата магия в играта. Ултимейтът ще трябва да ви го демонстрирам върху бот, защото просто няма как това да се случи върху моб. Но аз отивам към бота, а вие се дръжте за гащите. Прекалено е важно. Сега изгърбил съм бота, но има много мобове. Това ще бъде перфектната атака, стига тъпите мобове да мръднат. Докато те го правят, аз ще потанцувам и ще ви покажа хубавите кустом команди. Те са много важни.
за глупостта. След като ударите бота, скачате, ето го ултимейта. Вие го изкарвате му демидж и го изстрелвате на една посока. Зависи на къде гледате. Изстрелвате го на обратната посока. Тоест, малко ви обърках, но ако гледате напред, ще го изстреляте натам. Извинете за тази грешчица, но се случват такива нещица. Така. Ще направим пак Темпест и ще бием тук мобове. За Ли Син са много хубави руните за Attack Speed и за Critical Strike. Но за Attack Speed са най-върховните руни на света. Него не му трябва Attack Speed. Но както виждате, той бие и Critical-чета. Но това ще го разберете някой друг път. Не от мен, предполагам. И така, Mastery Page, Fighter Mastery Page препоръчвам, от Mage Mastery Page, Tank Mastery Page и Fighter Mastery Page. Понеже Ли Син е герой, който прави много голям демидж, е много хубаво и вие да вземете мастерито за голям демидж. Така ще можете да биете бота прекалено бързо и това просто ще ви изкефи адски много. Сега наблюдавайте как ще се промъкна и ще го ударя наобратно, за да го отдалеча от кулата му. По пътя ще се разминям, но в това няма никакво значение. Останах без енерджи, но аз ще намеря енерджи, за да умра. Но както казват създателите на играта, да умреш за кил си заслужава, нали така? Вижте, оцелях благодарение на щита. Видяхте ли, приятели, колко е полезен този щит? Сега цъкам бутонът Б и реколвам обратно в базата. Също така Ли Син става и за джунглър, но много не ви го препоръчвам. Но все пак, ако искате, опитайте си късмета. Това беше от моят Spotlight. Ще се чуем друг път и може да направя някой друг Spotlight, но това едва ли ще е скоро. Довиждане, приятели мои, и ако играете с Ли Син, следвайте тези важни съвети. Билда или за по-точно подредбата на айтемите няма да ви я показвам, защото не съм достатъчно фиднат, че да си купя всички айтеми. Но все пак може да се опитам. Наблюдавайте, приятели мои. Първо купувате Doran's Blade. Това е много важен айтем в началото на играта. След това като втори айтем правите бутуши за Attack Speed. След това правите Phantom Dancer. Ето го Phantom Dancer-ът, приятели. След Phantom Dancer-ът правите великият айтем, наречен Frozen Mallet. Ето го и него. Той е много полезен айтем за Ли Син, защото дава Damage и Health. След Frozen Mallet трябва да направите тази лампа, защото тя дава Lifesteal, Armor и Damage. Тя също е много полезен айтем за Ли Син. След лампата трябва да направите великото копие. То е хубаво. Много полезно и препоръчително за правене. Като краен айтем, ако сте много добре фиднати, правите Warmog и Ли Син става пълен танк. Относно Хелт, разбира се. Надявам се това да ви е помогнало, приятели, и ви пожелавам късмет в играта с Ли Син. Довиждане, приятели!